Ела с мен да разгледаме едно от най-скъпите и гъстонаселени места на тази планета. Уникалният град Хонг-Конг. Започваме! So I'm from Bulgaria. Oh, Bulgaria. Oh, I have a tutor from Bulgaria. Oh, really? Yeah, Nice. She's now in UK. Oh, there you go. Nice meeting you. Yeah, nice meeting. Потресаващо изглеждат сградите, ако трябва да съм честен. Чак не ми се вярва, но ми се струва, че тези сгради изглеждат доста по-зле от сградите в България. Аз съм в шок. Една от най-скъпите държави на планетата. Всъщност, ако си пазаруваш храна и си купиш, въобще не е скъпа. Вон зверски на риба. Май това е сектора с рибата. Висът крака, език. Вътрешности, свински кръгчета. И тук ли ядете жаби, бе, сладури? Да видим този така прословут квартал Централ. Лъскави сгради. Добре. Това е Централ Плейт. Нямат край тия високи сгради. Много странно. В смисъл, какво е това? Иначе има табели. Ако си хвърлиш букулка и така и те видят, глобата е пени 350 евро. Мен ще ме заболи врата да седя и така постоянно и да гледам. Много 20. Този град е вертикален. То не са само небостъргачи, гледайте. Те дори улиците са вертикални. Ако си пешеходец, може да се качиш нагоре по етажите, по някакви ескалатори. Гениално. Хоп, айде. Няма да повярвате какво прочетох тук. Хо Чи Мин и в крайна сметка 1931 година са го осъдили и той е лежал в ето това. Хора, тук има глиган. Глиганче. Това е гледката, за която всички идваме тук. Здравейте от летището в Хонг-Конг, на което трябва да си хванеш влак от гейта до следващия терминал, за да минеш през имиграция и да си вземеш багажа. Невероятно. Никакви въпроси на имиграцията. Много интересно. Не ми биха печат в паспорта, а ми дадоха едно изпринтено листче с крайната дата, на която трябва да се тръгна и получих 90 дни. Пускам си карта на телефона Octopus, която е много важна за всичко в Хонг-Конг. Само да си вържа дебитната карта към нея. Просто си свалете апликацията Octopus App for Tourists и си вържете дебитната карта към нея. Супер лесно става. Хоп, дан. Прословутите двоетажни автобуси на градския транспорт в Хонг-Конг. Познайте кой ще се вози на такъв. Ето спирката от среща. Octopus. Yeah. Below. Yes, good. Окей. Айде. Octopus ще работи. Супер се получи. Седнах на първата седалка на втория етаж. Имам видимост, а имам тук и екран и си наблюдавам и раницата. Около час ще бъде пътя с този автобус. Има и експресен влак, но от това, което четах в интернет, автобусът е около 5 евро, а влак е около 10 евро. И влакът е всъщност, може би, малко по-бърз. Едва малко по-бърз, защото в един момент трябва да седеш в града и да се прекачиш или на друг влак, или на автобус, така че реално погледнато е два пъти по-скъпо, времето ще е същото и ще трябва да се занимавам с някакво прекачване. Затова си хванах директно автобуса. Движението на автомобилите отляво отново и ми прави впечатление колко стриктно всички чакат на светофарите. Никой не пресича на червено, колите не минават на червено.
Mandarin Lane, The City View, Booth Lodge, Carrickfernchy Lodge. Тук продават суши сетове, които са 10 парчета нигири с сьомга за 5 евро. Топ оферта, познайте кой ще вечеря с суши. Иначе добри новини за пеш китарата, фурнички, кекчета, супер ефтини. Някакви по 1 евро са. Много добре. So you're a tourist? I'm a traveler. Travel? There is a big difference. I'm from Bulgaria. Oh, Bulgaria. Oh, And- I have a tutor from Bulgaria. Oh, really? Yeah, Nice. she's now in UK. Oh, there you go. Nice meeting you. Yeah, nice meeting you. Ай, готини хора. Тонг-конг. Добре е работата. Доста занамарени сградите отвън. Да, високи сгради са. Всичките са над 10 етажа и нагоре. Между 10 и 50 етажа си има всички сгради. Но насякъде мазилката е поне на едни хубави 5-10 години, ако не и повече. Някакси може би съм очаквал нещо по-различно, така по-лъскаво, сигурно съм в по-старата част на града. По това, което четох, тук е и по-ефтино. Не случайно тук е хостела. Ето манджички. Горе-долу 1 евро е 9 долара в Хонг-Конг, така че делите на 10 и получавате цената в евро, по между 5 и 6-7 евро тук е хапванката, което е много добре. Супер лесно стана. Това е общата част. Казаха ми, че там мога да си готвя хладилници, тук мога да си работя. Казаха, че мога да си пия бири от магазина и ми дадоха едно ключе и ме насочиха да хвана асансьора до 11 етаж. Там е моята стая, явно по етажите сме разхвърлени. Сега погледнах резервацията, 5 нощи съм си запазил тук. Цената на нощувката е 18 евро. Това е положението. Хайде да видим стаята. Аз съм легло номер 8. Което е това май? Да. Това е моята койка, има климатик. Добре се усеща. Шкафчета с ключе. Баня туалетна. Имаме си тоже мивка. Гледка към него стъргачи. Добре. Ще го бъде. Ми за 18 евро ето какво получавате в Хонг-Конг. Мисля, че в крайна сметка е добре. Все пак на цената на нощувка на хижа в България. И вижте с какво се здобих за 3 евро. 4 ледено студени корейски бири Сондерберг, които са по половин литър всяка. 4 бири по половин литър за 3 евро. Това е топ оферта. Вие осъзнавате ли, че те 4 бири в България ще са повече? Аз съм в грешка. Пишете в коментарите, обаче им, че това е много добра цена. 9:30 вечерта в центъра на Стара Хонг-Конг. Тук една жена и правят косата. Първа разходка, няколко бири по-късно. И срещу мен има нещо уникално. The Hong Kong Jockey Club. Това е клуб най-вероятно за залагания на конни надбягвания. Аз не мога да повярвам тия хора с какво се занимават. Хоп, там горе търчат конете. Доста народ се изтърсил тук. Основно мъже. Да не кажа само мъже. Голяма кукла на конче. Явно е голяма работа това. Тръгнах да разгледам малко от квартала тук. Кowloon или нещо такова, може би не го... Kowloon, може би не го произнасям правилно. И ето какво имам до хотела. Парк, градинка, която е обърната на някакъв битак. Хора са насядали, жени мюсюлмански произход, са насядали с забратките навсякъде. Ядат. Днеска неделя, между другото. Може би това е... Чекайте да погледна. Да. 11 сутринта в неделя. Голи мъже се пекат. Не съм сигурен, че това е напълно окей, но те си знаят.
А сега ще отида да видя една много натоварена част на квартала, в която би трябвало да има яко трафик, народ, автобуси, но не съм сигурен за неделя сутрин. Хайде да проверим. И ето как изглежда една спирка на градския транспорт, за разлика от доста други места. Тук линиите са разделени, тази спирка е дълга може би 100 метра и през 10 метра има такава ситуация с табели, ценоразпис, разписания на в случая 2 или 3 автобуса. Ето тук е следващия, пише до къде ходи, кои са му спирките, от колко часа до колко часа. Ето МК 520 е тук, там е МК 519, това са спирките, са МК, а автобусите са написани горе, червения знак. Тук спира 203С, 104 и 117. Ето ги. Трябва да споделя, че наистина е много впечатляващо с тези двоетажни автобуси. Доста хора тук, трябва да призная. Не съм сигурен какво се случва, какво чакат всички тези хора. Събрали на талази. Почти всички са жени, с забратки. Чакат неделя, може би, няма идея. Тук някакъв строеж се случва, ремонтират нещо. Отново скеле от бамбук, както май почти навсякъде в Южна и Юго-Источна Азия. Не са въжета, гледам, че всички се оглеждат нагоре, дано да не ми падне нещо на главата. Ето как изглеждат нещата тук с тези дълги, не знам, прътове ли е думата, каква е, ще направят скелето. Оп, ги там се, леле, как се катерат тия хора. Този има седалка, ама не е осигурен. Този има седалка, ама не е осигурен. С други думи, на доверие, какво стане. Добре, не има много добър протокол за сигурност. Аз съм в стария Хонг-Конг, на съседния остров на юг. Така по-лъскавата част, наречена Сентрал. Ще се разходя някой от следващите дни да я видя. Затова тук инфраструктурата, въобще изградите така малко по-занемарена, което не променя факта, че едно кафенце 5 евро. Нали? Каквото и да значи това. Стигнах и до сектора с рибките, както четох в интернет. Аквариуми, рибки в пликченца, тук растения в пликче, морски треви. Вижте колко интересно. Наистина, както го пишеше. Всякакви модели и душички. Видях тук някаква пряка между блоковете и се шмугнах да разгледаме какво се случва далеч от туристическата търговска улица. Потресаващо изглеждат сградите, ако трябва да съм честен. Чак не ми се вярва, но ми се струва, че тези сгради изглеждат доста по-зле от сградите в България. Позанамерени са. Това не мога да си го обясня. 5 евро кафето, нали? 20 евро да хапнеш в ресторанта. Странна работа.
Виждате, хората събират картон, рециклират, опитват се да оцелеят на тия цени. Аз на къде съм тръгнал, нямам абсолютно никаква идея. Буквално се шмугнах и дори не съм си погледнал на картата дали отивам някъде. И е така изглежда центъра на Стар Хонг-Конг. Едно от най-скъпите места на тази планета. По принцип не е добре да се сравняват нещата, но трябва да ви кажа, че Сингапур май беше доста по-добре. Тук е супер странно. Още от Ню Йорк помня тези висящи карамелизирани патици и кокошки, клюнове тук и човки и крака. В абсолютно буквалния смисъл на думата. Китайците предвъртват от това. Миризмата само този от вас, който е помирисвал, знае за какво става дума, но е съвсем спокойно мога да повърнеш. Продължавам тук из квартала. Те не спират магазините с рибки, само че в тази част на квартала вече има и костенюрки супер много. Се избира сега костенюрка. Тук има грамадни. Те закусват. Срадайте. Има и змии. Тук продават змии, хора. И горе водни костенюрки. Добре. Някаква кора от дърво. Това е силна за костенюрките и за змиите. Какво е това сега? Храна, може би, за тях. Хлебарки, боболечки, червичета, дори не съм сигурен какво е всичко това. Са някакви като скакалци, още боболечки, още скакалци. Да. Охо! Тук продават и къщичка за скакалци. Явно хората се кефят. Хайде да видим какво е нивото на метрото. Вече си имам карта Octopus, с която мога да плащам тук. Така че би трябвало да стане лесно. Само за една спирка ще го хвана. Идеално за влога. Хайде. Тази метростанция си е като мол. В смисъл, насякъде има храни, работи, електроника. Октопус. Готово. Това не беше трудно. Сега да открия на къде съм. Това съм аз. Цуен One е крайната точка на първа линия. Сега погледнах на апликацията Octopus да видя колко пари ми струва, но нищо не ми е взело. Реално погледнато няма как да ме таксува без да знае колко спирки ще се возя. Така че подозирам, че накрая ще трябва пак да маркирам, за да ме таксува. Аналогично на нашото. Добре, не е зле. И там са всичките карти. Имат, може би, 6-7 линии. Много добре. Има народ. Определено не е пусканица. Супер. Добре. 4,90. 5 хонконгски долара ми взе за една спирка, което са 50 евроцента. Въпрос е дали толкова струва и ако се возиш много по-дълго, дали става прогресивно по-евтино или си е по 50 цента на спирка. Ще разберем следващия ден. Тук има пазари, битаци, това се води от най-старите квартали на града, съответно с улична търговия, смеещи се женички и така нататък.
хайде да разгледаме, пак започваме с чанти и работи. Мен ми е по-интересен битака, който е в другия край на улицата. Да видим там някакви втора ръка електроники имало и какво ли още не. Това може да е интересно, някакви находки. Иначе тук, да, дънки, панталончета, това вече добре го знаем, чантички. Колко струват ни дънки? Ети ги, 13 евро. 11 евро. Там има шевна машина, веднага ще ги прекрои, ще ги скъси ако трябва. Дънките са между 10 и 15 евро. Доста добра цена. Добре, нека да видим цената на плодове и зеленчуци. Тези бананчета на чепка са по 1 евро. 4 мангота за 2 евро и половина. Гроздето е... не, това са боровинки огромни. Първоначално си казах, че е грозде. 5 евро за кутийка боровинки. 2 евро за 6 круши или 6 ябълки. Отново дуриан, моя любим плод в кавички, е супер скъп. Няма изненада. Започва от 10 евро бройката, най-малките. Иначе за 1 евро и малко си взимаш 6 пакокала. Има и на грамаж дуриан, ако не можеш да си позволиш целия, защото това са си пари. Пъпещета по 3-4 евро, 5 ананаса за 2 евро. Разбира се, локалните плодове и зеленчуци са много по-евтини. Диня. Динята изглежда много добра. И е 2 евро за това парче. Хич не е зле. Предвид, че сме в Хонг-Конг. 2 евро за диня. Ето, зеленчук. Супер. Така. 1 евро връзка лук. Захарна тръстика не си купуваме. 3 царевици за 1 евро. Патладжан 6 за 1 евро или 10 за 2 евро. А не, 1 за 60 цента и 2 за евро. Домати. Домати за 1 евро 3. Добре, това тук на пазара явно е този сектор с плодове и зеленчуци, видяхме го. Дали има месо някъде там отсреща? Това е сигурно като за мен. Това исках да видя. Много обичам сатарите, как килцат. Между 2 и 5 евро е месото. Има и вътрешности тук подредени, черва, работи, но в зависимост от качеството, повечето е по около 2 евро и половина. Този колко могъщо ги кълци с сатъра. Аз съм в шок. Една от най-скъпите държави на планетата. Всъщност, ако си пазаруваш храна и си готвиш, въобще не е скъпа. Вон зверски на риба. Май това е сектора с рибата. Рибата също без изненада е безкрайно ефтина. Всъщност не знам какво значи без изненада. Вие луди ли сте, аз съм в Хонг-Конг. И тези 2 риби са ми 3 евро и половина. Те верно, че са островна държава, ама... Гледайте, като видите 55, това са 5 евро и половина. Пак казвам, 1 евро е 9 долара хонконгски, за едно 10. Не затова много често под видеята. Ти шо каза, евро и 60, па то било евро 64. Хора, закръглям. Сега не ми се занимава всеки път с някакви прецизни сметки с калкулатора. Супер ефтино. Гледайте. 2 хубави рибки, 8 евро. Всякакви миди работи, 4 евро. Тук те ги чистят. Змиорки работи.
жива риба. Висът крака, език. Вътрешности, свински кръгчета. Супер е. Супер е. Чистичко е само. Не като в Индия, нали, уния колоритни пазари, дето фърлят един върху друг, се премятат. Тук е съвсем друго положението. Ето от тук отново, ако си вземеш риба и месо, зеленчуците отвънка и в общия случай може да си изготвиш много хубава храна за 2-3 яденета. И тук ли ядете жаби, бе, сладури? Ясно. И тук рафаджаби. Да казвах, че може да си изготвиш манджа за 2-3 хранения за някакви супер малко пари. Сигурно за 10 на евро може да си изготвиш някаква манджа за буквално няколко яденета. Добре, тук поне по моята част. 20 евро една кошка. 18, 17. 5-6 евро това момиче се опитва да не повърне от вонята. Много мириш. Ето тук разфасовано пиле вече. Вижте, за 1 евро взимаш, за 3 евро са 2 бутчета, за 2 евро са 4 горни крилца. Прави ми впечатление колко хора си носят раниците отпред, страги да не ги преджовят. Ще ги взема с мен на разходка в Дели, да видят за какво става дума. Тя ще изчезне цялата раница, както отпред, без да се усетят. Ново 20. Мляко от камила и овца на таблети. Какво е това сега? Как го? Пробиотик. Мляко от камила. И това е от овца на таблетки. Нека да проверим какво е нивото на публичните тоалетни в Хонг-Конг, една от най-скъпите държави на планетата. Тук до един парк видях знак за туалетна, влезнах, проверих, няма ли други хора, мога да си снимам. Под земята доста боклуци. Това, което забелязах, че няма сапунче. Повечето няма сапунче. Кофи, косми, урина, непочистени писуари. Това ли ви е най-скъпата държава на планетата, бе, хора? Доста голяма свинщина, честно казано. И така, нека да се изперем и в Хонг-Конг. Пране с пералня, включен отново, има тук омекотител и прах, е 1 евро, 2 евро, айде. 2 евро, точно, а сушилнята е 3 евро. Тоест, общо за 5 евро ще се изпера и ще изсуша дрехите. Отново, тук си избираш коя машина си сложил дрехите. Отново може само с Octopus картата, но виждам, че има и Apple Pay, Samsung Pay и Huawei Pay. Ако случайно решите да не си вземете Octopus карта, което за мен ще е голяма греда, ако не го направите, навсякъде може да се плаща с нея. Има тук инструкции, но ето го общо е 18,32, 50, което са 5 евро и малко. След обяд съм тръгнал на мисия към съседния остров. Да видим този така прословут квартал Централ с офисите, бизнес градите. От това, което четах в интернет, е най-хубаво да се отиде там по залез, защото така ще го видиш през деня. После казват, че много хубаво се осветявал този квартал. Стигаме до последната спирка на тази линия Централ. И тук мига на всяка спирка с коя друга линия може да я вържеш. Там горе има обаче много интересно споменай. Пише Please exit from the opposite side. Да го погледнеш тук, пише Please exit this side. Да, измислили съм.
Ето им ги линиите. 1, 2, 3, 4, пак 10-12 линии. Супер е. Айде, небостъргачи. Лъскави сгради. Добре. Готините двоетажни автобуси. Това е нещо уникално за Хонг-Конг. Много ми харесва. Точно както четах, официално облечените хора, бизнесмените тук работят по корпорациите, офисите. Исках да го видя и това. Доста чужденци има официално облечени. Нищо чудно, работят тук по фирмите. А и там гледам някакъв... вижте кой е тук. Хоп, Българи. Бижутата. Това е Central Plate. Четах в интернет, че не е точно разделено на нов и стар Хонг-Конг на различните острови тук. Всеки от кварталите си е бил обитаван много преди тези небостъргачи, но явно на този остров е била по-евтина земята и в един момент, когато са дошли корпорациите, са решили да издигнат тук тези огромни бизнес сгради. Там виждаме една от най-популярните американски банки. Ползвал се ме, като живях в Щатите. И ето го този уникален трамвай, за който четах. Ще се качим и на него, нали се сеща, че няма да пропусна. Ето го. Допреди да дойда тук, като ми кажеха Хонг-Конг, си представях точно е това. По никакъв начин не си представях Колун, квартала, в който се настаних. Но там са повечето хостели, както може да се досетите. Тук най-вероятно има хотели, но си представете какви ще са цените, ако искаш да спиш в някои от тези сгради. Подозирам, че няколко 100 евро поне за нощувка. Вижте, уния сгради далечината са по 70 етажа сигурно. Нямам време в момента да им се наслаждавам. Бързам си аз за някакъв интересен храм. Нямат край тия високи сгради. Много странно. А уж храма, към който съм тръгнал, е в съседния квартал и би трябвало да се смени пейзажа, но май в една от най-гъсто населените държави на планетата пейзажа с високите сгради не се променя. Единствено се променя това доколко са лъскави. От другата страна в моя квартал са малко по-старички. Тук са... вижте и тия са по-старички. Ама за тях какво стърчи? 200 метра сгради. Ето това е такси. Знаете ли, че в Хонг-Конг си имат специфична система с такситата и такситата са 3 различни цвята. Червеното, което виждаме в моите видеа постоянно, може да оперира тук на остров Хонг-Конг, където съм в момента, Central, и от другата страна, където е хостела, имат синьо и зелено такси, които могат да оперират на други територии и нямат право да влизат в централната зона. Едното е само за остров Лантао, другото пък е за новите територии, както ги наричат, New Territories, някъде в крайните квартали. И по този начин контролирали цената на услугата, т.е. да не си хващаш таксита през целия град и накрая да ти поиска 500 евро, ами да те закара до най-близката точка на района, до който може да стигне и оттам или с такси, или с градски транспорт. Много интересно. И ето го червеното такси. Здравей! Ти имаш право да работиш само тук. И следващото. Така, тук ще виждаме само червените таксита. Не съм сигурен покрай летището, може би бяха зелените. Чакайте, аз пак тръгнах като в Бангладеш, ще ме гледат тук момичетата. Викат, той чужденец, къде е тръгнал? Поредна стръмна уличка с 300 метра сграда на заден фон. Може и 400 не. А иначе се смени квартала. Нали ви казах, че отивам в съседния квартал. Избързах. Ще се върна после в Central да го разгледаме по-подробно. Таман да светнат неоновите лампи. Вижте каква стара сграда. Прането виси горе. Много обичам като виси пране. Много ми е хубаво. Означава, че хората си живеят тук и просто гледат да се справят с ежедневните задачки. Пране. Много хубав син цвят на сградата.
колко по-спокойно стана тук изведнъж. В крайна сметка изчезнаха небостъргачите. Хоп, останаха зад мен, квартал Сентрал. Сега ще погледна на картата как се казваше този квартал. Шеунгуан. Много интересно място. Четах за този храм, казва се Ман Мо и е посветен на два различни бога. Сега ще погледна в информацията. Какво точно? Ман е богът на литературата и мъдростта, а Мо е богът на войната и на силата. И това си активен храм, вътре няма да говоря, местните идват тук да дават дарове, да се молят за благоденствие, за успех, за здраве, възрастни хора, студенти, това, което в интернет пише. Пак казвам, вътре ще съм тих. Много е задимено от запалени инсенси, свещите. Всяка от тези запалени кръгли неща с инсенс е пожелание за късмет и благоденствие. И четах, че малките горят по няколко дни, а големите даже може и до към седмица да изкарат и повече. Това е традицията, там може да пуснеш дарение и да си вземеш и да закачиш. Ето тук може да платиш много висок типус за даренията. Много яко. Сега се зачетах в тази система тук. Това е за премахване на лош късмет. От преди 1000 години система. От някой монах тръгнал, трябва да си купиш един билет. Тук попълваш, после прошнуроваш с тези неща няколко пъти, после го пускаш тук. Има значение с коя от тези фигурки ще го прошнуроваш. Тигър, дракон, куче. Има значение какво ще попълниш тук, какъв лош късмет те гони, искаш да подобриш ученето, семейен мир, всичко да е наред и какви други неща можеш да подобриш. Имаш проблеми с закон, на здравето и така нататък, но храма затваря, трябва да се изнася. Тук някаква малка уличка с барове за офисните хора, като приключат работа да пинат под бира. Добре. Иначе, да. Честно ми кажа, мръсничко е в Хонг-Конг. Хич да не е. В смисъл, какво е това? Иначе има табели. Ако си хвърлиш букулка така и те видят, глобата е пени 350 евро, примерно. Но явно не ги прилагат тези глоби, не знам защо се получава така. Нагоре-надолу е тук целият пейзаж. Ето го. Ако си хвърлиш нелегално, незаконно букулка, 3000 хонконгски долара или там 330 примерно евро. И какво да ви кажа, хора? Определено това не е Хонг-Конг, който си представях. Аз имах чувство, че като Сингапур, така подредено, чистичко. Затова пътувам. Преди си мислих, че едно и също. Макао, Сингапур, Хонг-Конг, градове, държави, бизнес центрове, това. Но казва се, че са много различни. А познайте къде ще отида утре. Съседен Макао.
плавно се придвижвам по тези улички към квартал Централ. Отново да видим лъскавите сгради. Happy Hour. Колко струва една бира? 5 евро и малко. То реално погледното, алкохол в Хонг-Конг е доста евтин. На фона на храната, наемите и всичко останало, мисля, че алкохол има е на топ цена. В смисъл 5 евро за бира, тя толкова е в София по баровете. Така че за най-скъпия град, един от най-скъпите градове на планетата, не е някаква драма. Тази цена е напълно нормална, нали, спрямо ориз с месо за 10 евро. Ма то реално и това са цените в София по ресторантите, така че да ви кажа честно, много не го мислете. Вижте за ефтино настаняване и ударите Хонг-Конг. Почва да става красива светлината. Залязал съм 106 и малко, 6:20. Почват да се появяват неоновите светлини тук по небостъргачите. А аз дойдох, защото отново видях на GPS-а някаква странна работа. Тук пише, че има някаква улица с яко сушена риба. И аз, разбира се, няма как да не я посетя. Хоп. Вижте тротуара тук. Ще имат да вземат в Хонг-Конг. Не смятам да посещавам отново, защото просто е безумно скъпо, а пък всъщност е доста мръсничко. Да, това са сушените риби. Някакво потле, сепия ли е? Някакви неща. Май не са ефтини. Нямам идея въобще какво е това, но тия пакети са по 50-70 евро. Това е 70 евро този пакет. Това морски гъби ли са? Какво са? Нямам идея. Я да видим сушените тук риба. 30 евро. Сушеното почва 30 евро. Това горе 150 евро. Какво е това? Да, наистина обаче се оказа, че има доста магазини с сушена риба тук. Ето следващия. Цените са сходни. Аз ако ви покажа, че в този магазин мога да разпозная само годжибери. И тук някакви ядки. Иначе всичко друго буквално не знам какво е. Риби, работи. Can I record? Can I make video? Can I make video? Thank you. Какво е това? Разрешиха ми официално. Какво е това сега? Какви са тия неща? Не знам. Thank you. Който от вас знае какво е всичко това, да пише в коментарите. Аз просто нямам абсолютно никаква идея какво е това. Бриби ли са, гъби ли са, всичкото това е, годжито го разпознава, всичко друго. Мистерията, женичката нещо подрежда там. Добре, достатъчно да отидем да видим малко от бизнес центъра, съседния квартал Централ. Ено там. Вау! Хайде да видим колко струва една подстрижка. Архитект, стилист архитект, подстригване с шампуан 35 евро. Тук това е за дамите, предполагам, защото нямам идея, но е 20 евро, за децата 25-7 евро, боядисването 50 евро, но това пак за дамите повечето неща, изправяне на коса 85 евро, някаква спа и някакъв тритмент с кератин може, кератин аура тритмент 130 евро. Ще се постригвам следващата държава, в която ще отида след 3 дни. Тук ми се постригва за 30 евро. Мен ще ме заболи врата да седя и така постоянно и да гледам. По-късно във влога ви обещавам да видим града от високо. Ще разберете как и защо.
Но пък Хонг-Конг си има и някои много добри страни, като например, че не е забранено да се пие по улицата, дори напротив, както се казва на английски, socially acceptable е. Ето тук тези хора, вижте, този си е взел 4 бири, този си пие. Ето го магазина. Има безплатни публични тоалетни през буквално 200-300 метра. Сега влезнах в този мол и я ползвах. Има и по парковете. И познайте кой ще си направи една хубава сладка почивка с една биричка за 70-80 цента. Ето го магазина. Това отново е от онази популярна американска верига магазини. Вече имам видеа от същата верига, от магазин в Лаос, в Тайланд. Скоро ще има и още държави. Няма тостове, както в Тайланд. Тостове не се продават. Съвсем друга схема с храната. Има ги полуготовите манджи. По 3-4 евро е. Пиле с ориз, свинско с ориз и такива. Сандвичите са доста гаднички. Сутринта закусих си един от тези горе с яйце за 2 евро. Честно казано, не беше много сполучлив. Нещо друго много интересно искам да ви покажа. Вижте каква система имат магазините тук в Хонг-Конг, същата е в Тайланд. Бирата се зарежда отзад, т.е. най-студените идват напред. И така всеки клиент, като си вземе най-първата бира, тя е студена. В Виетнам същата верига магазини нямат тази система и разбира се, работниците правят класиката, бутат новата бира най-отпред. И за мен беше голям ужас, защото трябва да извадат 15 кенчета, за да стигнат до студената бира. Абе, друго е да са го измислили хората. Четах, че тук, ето го, има улици, които са на втория етаж, реално погледната, с ескалатори, се качваш и можеш да ходиш през града на платформа на втория етаж. Вижте го. Няма как да не отида. Звучи много интересно. Добре, за сега започва като някакъв стандартен надлез. Не виждам нещо, кой знае колко специално. Ето ги. Имат... Гледайте, гледайте. Добре, признавам, че интересно място в Хонг-Конг. Вижте, сега ще се кача на това нещо и заставаме и това на къде ще ме води, нямам идея. Хайде да разберем. Забелязвам, че в Централ квартала има супер много хора, пак казвам, от европейната раса. Просто наистина явно много хора живеят и работят, се учат или нямам идея дори какво. Тук защото не са като мен туристи, не снимат, не правят снимки, не са с багажи и работи, са официално облечени и недвусмислено не са тук за туризъм. Това продължава още нагоре. Губим, това е супер интересно. Нямам идея къде отивам. Добре! Качваме се на третия етаж. Явно, надлез на третия етаж. Продължаваме се качваме. Аз как ще се върна? Много интересно. Много 20. Този град е вертикален. То не са само небостъргачи, гледайте. Те дори улиците са вертикални. Ако си пешеходец, може да се качиш нагоре по етажите, по някакви ескалатори. Гениално. Хоп, айде. Признавам, че такова нещо не съм виждал в друг град. Няма Ню Йорк, няма Сингапур. Такава пешеходна улица с ескалатори, които те качват нагоре-надолу по някакви хълмове. Не съм виждал до сега, гледайте. Това продължава, хора. Аз май подцених ситуацията. До кога нагоре? Ние ще се качим на най-високата точка на острова. Някой от върховете. Стане. И уредяхме. Все по-малко хора се качваме все по-нагоре. Не, следващия ескалатор е супер стръмен. Къде отивам аз? Това място. Може би още 2 или 3 платформи ще сме в края на тази. Това се казва Шели Стрит. С тези ескалатори. Ще се връщам по стълбите. Таман да изгорим биричките малко. Още има. Слизам надолу, това беше много интересно изживяване, често казано. Абсолютно вертикален град. Нагоре-надолу, не само напред-назад, ами имаше и нагоре-надолу. Гледайте.
Трябва да видим тия стълби, дето накачване ги пропуснахме. Къде отиват? Тук излезнах на някакъв площад. Супер. Това е наистина нещо уникално. Тук пише Prison Yard. Двора на затвора. Какво е сега това пък? Къде попаднах отново? Може да се връщам отново в Хонг-Конг. Явно има доста неща за разглеждане. Почвам да си сменим мнението. Какъв е сега този Prison Yard? Няма да повярвате какво прочетох тук. Хо Чи Мин, виетнамският президент и лидер на комунистическата партия, през 1930 година е дошъл тук в Хонг-Конг, за да избяга от френските власти, които са искали да го арестуват и осъдят. И в крайна сметка 1931 година са го осъдили и той е лежал в ето това, което се оказва, че е затвора. И Хо Чи Мин казва, че са им давали само 15 минути на ден да излезнат в ей това тук. Ей това е двора на затвора. Тоест му дават 15 минути да се разходи и го прибират в килията. И той го описва като все едно да се опитваш да ходиш бързо по дъното на кладенец. Къде попаднах след всички влогове от Виетнам, без да искам, попаднах в затвора, в който е лежал Хо Чи Мин. Аз това не мога да повярвам, аз да го бях планирал, нямаше да стане толкова добре. Ей, това е двора. Ей, там. Въобще не е толкова малък. Айде. Той Хо Чи Мин свикнал е на големи мащаби явно. Я виж такъв хубав двор. Образно казано, разбира се, ако си затворник. Едва ли е толкова готино. Дъното на кладенец е много пресилено казано за това цялото нещо. Ги отделенията на затвора. D-Hall, F-Hall. Това тук са били кили. В момента са заведения. Аз паднах в уникално място. Затвора, в който е лежал Хо Чи Мин. Обаче не може да се влезе. Явно е от тук, само ти дава да го видиш. Не. Там някакъв бич има оставен. Гледайте, това си е било буквално затвор. И това го отметнахме. Пазари, метро, автобуси, ескалатори между различни платформи и етажи тук в Хонг-Конг, вертикалния град, небостъргачи. Какво още? Сега тук килите са станали. Вече тази е служебна, това е туалетна. Това е моргата на затвора. Видяхме нещо много интересно. Затвора, в който е лежал Хо Чи Мин. Аз чак не мога повярвам. Продължаваме напред. Тук след затвора някаква много красива калдерамена улица. С много хубава настилка. И музики, барове, хора, лудничка. Популярно място е Хонг-Конг явно. Ето какво става сега. Колко много нива има този град. Гледайте, платформи, площадки, тераси, както ги наричат, стълбища навсякъде. Аз това не мога да го проумея. Тук толкова лесно може да се загуби човек. Нагоре, надолу, напред, назад. Хайде да видим какво е нивото на двоетажните трамваи в Хонг-Конг. Гати якото. Сега ще трябва да маркирам моя октопус. Посочи ми човека там, влизай отзад. Добре, октопус, зареден. Excuse me. Yeah, excuse me. I'm trying to get on the train. Добре. Влезнах, но къде маркирам октопус? Хубаво, качвам се, пък какво стане?
Please hold your seat. Попитах човека до мен, той е чужденец, каза, че се плаща на тръгване. Как ще разберат къде съм се качил, нямам идея. Може би една тарифа за целия трамвай. Буквално за 2-3 спирки искам да го фана, просто за да го видя и това. Малко е идиотско, ама исках да се возя на двуетажен трамвай. Това за мен също е нещо много. Не съм виждал двуетажен трамвай, хора, не знам къде сте били, ама в моите приключения никога не съм виждал такова нещо. Двуетажни автобуси, двуетажни трамваи. Това е Хонг-Конг. Ами добре, е двуетажен трамвай. Няма вкус да плача. Доста е приятен. Хайде да слезем сега, трябва да си маркирам октопус картата, предполагам. Добре. 3,30 хонконгски долара, което е потресаващо. Това са някакви 40% за 5-6 спирки с двуетажно трамвайче. Много е симпатично. Турист хепи. Време да се прибирам. Сега трябва да потърся в картата как да се измъкна от тази бетонена джунгла и да отида на другия остров. Тази цялата държава е един огромен мол. Аз в която изграда да влезна, изглежда ето така. Това е един огромен мол. Какво е това нещо? Тук отново от станцията на метрото на 7 нива. Този път надолу. Оставих две от най-красивите места за края на влога, за да завършим епично. Обаче не предполагах, че има шанс да завършим още по-грандиозно, защото първата вечер, в която излезнах тук, в Хонг-Конг, видях нещо, което ми стана много любопитно. Няма да издавам тайната какво. И се оказа, че днес вечерта мога да го посетя на живо, което гарантирам ви, ако се случи, ще бъде феноменално. Стискайте палци да видим нещо много характерно за Хонг-Конг в абсолютния край на този влог. Коулун парк. Айде да го видим. Голям парк в моя квартал. По път ми се пада, така че идеално да видим чисто ли е, има ли катерушки, фитнеси и така нататък. Тоалетна. То доста бързо станаха нещата. Ето тоалетна. Плувен басейн. Не ми се плува. Супер много неща има тук в Хонг-Конг. Ако човек иска да види всичко, да разгледа съвсем спокойно, имам чувство, че и 10 дни няма да му стигнат, може би и 2 седмици. В момента ходя през центъра на парка, защото искам зеленичко около мен, а не небостъргач. Иначе алеята, която е най-в края, също върви в моята посока, пък е някаква алея с статуи на различни герои от комиксите и анимационни филмчета, да се радват децата, може би за фотосесия е хубаво. Чух аз интересни звуци на птици и се отделих от моят маршрут. Хоп! Лебеди, но не само. Фламинго. Тия хора са луди. Гледайте, имат супер много фламинго там. И една котка. Хей, мандит. Ще те бият или колко птици. Котката упорито там е тръгнала. Какво беше? Ловиш фламинго ли ти съвсем? И ги преценяваш нещата. Това е невероятно просто. Аз фламинго в естествена среда съм виждал единствено в Боливия, на Салар де Уюни, в района на Салар де Уюни, в пустинята, близо до пустинята Атакама. Мислех, че те обичат да живеят повече сред дивото, но явно не бягат, щом си седат тук. Гледайте колко за много, аз съм скандализиран. Ами има едни 100 птици, лебеди, фламингота. Комбинация. И една котка, ловец. За тях бетонената джунгла. Просто вижте за какъв красив парк става дума. Цветенца, пейки, едно бокуче няма по земята. Стараят се хората. Тоалетна отново. Тук тоалетните са безплатни. Не съм попадал на тоалетна, в която да ми искат пари.
Ами това е може би една от най-красивите гледки тук в Хонг-Конг. Хоп! Дойдох на морето и гледам към отсрещния остров. Това е квартала Сентрал, в който вече бяхме. По-късно следващата ми мисия е там горе, върха Виктория, за да видим целия Хонг-Конг от високо. Това тук е популярно като авенюто на звездите. Различни актьори тук са оставили свои отпечатъци, която тази актриса Тереза Мо. Затова се нарича авенюто на звездите, а там минава някакъв супер впечатляващ пиратски кораб. Това е. Хонг-Конг не спира да ме изненадва. Някаква пиратска галера минава в момента тук. Това е скандално. Не дей да превземаш Сентрал. Остави го още малко, окей. Че искам да хода натам. Гледайте за какво става дума. Наистина е брутално. Толкова много високи сгради. То истината е, че вече като се поразходих тук, осъзнавам защо се случва това. Ако обърнете внимание, то не стига, че имат малка територия, ами половината от нея са планини. Те не са най-грандиозните планини на планетата, по 8000 метра като Хималаите, но няма как да строиш на склон, който е 600 метра висок. Виктория Пик е 600 метра, има и по-високи на острова, имат най-високия връх в Хонг-Конг, обаче от моята страна на север някъде е почти 1000 метра, може би. Не мисля да оставам тук дълго време, защото искам да се кача пеша до връх Виктория. Не е най-голямото скачване на света. 400-500 метра максимум, но въпреки това зверска жега и искам да стигна, за да видим отгоре по слънце и после залеза. Днес времето е с мен, специално следих прогнозата. Принципно мислих още първия ден да се разходя нагоре, но беше облачно, никакви гледки, нямаше голям смисъл. Така че ще стане идеално, като нещо предпоследно във влога. Една хубава, красива гледка. И отново ви казвам, след това, ако имаме късмет, ще посетим нещо уникално, в буквалния смисъл на думата. Директно се изстрелвам към следващата мисия. Ферибот към Сентрал. Октопус е много лесничко всичко. Супер е. Е огромно. Има накъде не открита палба, но има много места, ние не сме толкова хора. Сега ще видим къде е най-хубавата гледка. Вижте нещо уникално. Хоп! И обърнахме посоката. Уникална е гледката, а жегата е зверска. 5 хонконгски долара беше билетчето, което са 60 цента. Хоп, за това. Супер беше този ферибот, много бърз. Буквално 3-4 минути, 5 сме от другата страна. Хайде да видим. Google ми казва час и 15 минути от тук, обаче до доста по-ниска точка. Самата гледна точка, до която искам аз да отида за най-хубавата гледка към Хонг-Конг е по-висока, така че може би 2 часа ще стигна точно за залез. Виенски колела, атракциони, просто буквално стига човек да иска тук да прекара време и да има пари. Много важно. Тунелчето е супер! Климатизирано, шаренко, няма реклами на заведения, има само реклами на мола, до който най-вероятно отива този прелез. Не знам как да ви го обясня, но този град за мен наистина е уникален. Втория етаж, който продължава с бързата лента, започна от ферибота. Минахме през един мол и си коридор, прав, с климатик, и си те води. Общо взето няма как да се обърка работата. Всичко се измисли. Модерно! Има много върхове, пак казвам, в Хонг-Конг. Този е най-популярният с най-красивата гледна точка. Няма как да не отида. Да си направя кавър фото за влога. Признавам, че това е нещо ново. Да си правя кардиото на бърза лента. Път към връх. Там зад мен ми изплю. Ескалатора на 210 метра. Гледната панорамна точка, на която съм тръгнал, е 400 и нещо. Върха е почти на 550.
Това е зверски стръмно. Нищо, че съм градско. The Peak. Така го наричат местните. Ей, това е стария път. Old Peak Road. Забранено за мотори и за коли. Четах, че асфалт на времето се е ползва, но в момента си е затворен, така че е супер. Гледайте как са накацали къщите. Ей, това нещо над мен се нарича Peak Tower. И е огромна панорамна площадка с хубави гледки, която мисля, че има билет по това, което четах в интернет. И е пълна с народ, заведения, блъсканица музика. Всички ми казаха, че не е в мой стил. За сметка на това, от тук надясно има друга панорамна точка, която е също толкова хубава. 10 пъти по-малко туристи имало. И имам още ходене до там, но е по-полегато, почти няма изкачване. До тук се поозорих и имам подлия план все пак да влезна в бизнес центъра и да си взема една-две пили и да наблюдавам залеза. Има влак, който те качва отдолу до тук, струва 10 евро в посока. Не го хванах, не защото не обичам влакове, а защото знам, че всички го хващат. И изчакването е между 45 и 60 минути, за да се качиш в посока. Каза, че надолу става по-бързодено. Ей, така изглеждат вагоните на въпросния влак. Няма да го ползвам, защото, пак казвам, първо, че не е много ефтин. Второ, че аз си го изходих за 2-30 минути. Не беше кой знае какъв бой. И трето, вижте, това е за да влезнат тук в мола. И евентуално се качат после там горе. Не мога това да си го причиня. Това не е моя стил, съжалявам. Има други хора, други влогъри, българи, които ще ви покажат гледката отгоре с дрон, гледката от върха с дрон. Аз ще ви покажа скритата гледка. Скритите места, като планински водач. Имам си GPS. Разпитвал съм други хора, които са били тук планинари. И те ми казаха, а ето я бирата! Туристите! Браво! Въпреки, че се прецаках и взех някакъв пейл пилзнер, бирай! Ето това е Lugard Road, известен като Hong Kong Trail. Хора, тук има глиган. Тук има в гората долу глиганче. Не, колко е близо. Глиганче. Пореден шок в Хонг-Конг. Може ли да си представите, че сред тази бетонена джунгла, буквално на 5 минути от последния небостъргач, има диви глигани? Представете ли си това какво означава? Никой не ги трепе, никой не ги убива, никой не ги заплашва. Този си ходеше на 10 метра от пътеката, чуваше ни. Той няма генетично заложено, че ние ще го изядем. Аз преход правя един човек, с куфара си е дошъл. Всеки си е по задачки в този живот. Всеки си има някаква програма. На GPS-а тук имам отбелязано станция за спешен случай. Полиция и медицинска помощ. Удръж бутона, ако нещо има и те получават сигнал. Много добре. А тук има надпис: полицията патрулира. Още по-добре. Много хора идват като мен за залез, остават потъмно да видят неоновите стени на града. Стават много красиви снимки, особено в професионален фотоапарат, не с моето телефонче. И се връщат потъмно. Силно се съмнявам, че тук има някаква престъпност, каквато и да е, но все пак навсякъде има всякакви хора. Може нещо да се случи, разбира се. Има хора сега, каквото и да е. Но гледката е супер. Тук се качили по скалите даже. Не е лоша идея, но съм сигурен, че ми се занимава. Там горе. Някаква фотосесия става по клинче. Това е гледката от тук. Значи това е Централ там. Аз съм от другата страна на водата, както я наричам, пиратските кораби долу. Там наляво е острова Лантау с летището. Невероятно. Това е гледката, за която всички идваме тук.
Нощен Хонг-Конг Централ, отсреща. Феноменално. А сега отиваме на още едно приключение. Това не е края на влога. Това е опашката пък за трамвая, лифт. Никакъв шанс. Щом съм се качил за 30-40 минути отдолу, ще го спусна за 20, после имам там стълби, защото ескалатора е само нагоре. Ще стане пак за 30 минути. Аз дето от тук ще чакам, ще си го изходят, ама да изгоря малко берите. Хора, току-що срещнах Айдън, който е от Хонг-Конг и живее в Хонг-Конг и тича в момента нагоре, защото е трейлранър. И го срещнах първо в Киргизстан миналото лято 2 пъти, после в Таджикистан веднъж и сега го срещаме и тук. Гол до кръста, не исках да го снимам, защото няма да ми позволят социалните мрежи да го публикувам. И супер много се зарадвахме. Той ме разпозна и каза: Питър, какво правиш тук в моя град? Аз съм, бях за залеза, там гледките където са. И той, човек, ти осъзнаш, че миналото лято се запознахме в Киргизстан, видяхте отново в Киргизстан и после след 2 седмици в Таджикистан и сега след 6 месеца те виждам в Хонг-Конг. Ти осъзнаш какво значи това? Аз съм, живот е прекрасен. Идваме отново на втория етаж на трамвайчето. Добре изглежда. Тръгнал съм към Хепи Вали. Разкривам изненадата. Хепи Вали е район, в който има колодрум, в който има конни надбягвания. Отиваме на конни надбягвания. Помните ли, че в първата вечер, в която бях в Хонг-Конг, видях едно местенце, в което местните залагаха на коне. Оказа се, че в Хонг-Конг хазарт е забранен и единственото нещо, което е разрешено, е да залагаш на коне. Всяка сряда, събота и неделя стават някакви зверски състезания и всички превъртат. Днес е сряда, познайте къде отивам. Хайде да видим. Здравейте от Хепи Вали, мястото, на което се провеждат конните състезания и далеч не съм единствения, който иска да е тук. Да, лудница е. Не мога да открия къде се залага, но мога да открия къде се купува бира. И май ще взема бира. Не знам за какво става дума, но има милиони хора тук. Добре, че се взех една бира. Дори не мога да стигна до там да видя конете къде тичат или къде се залага. Вътре някакви опашки да заложиш. Аз нямам голямо желание да залагам, по-скоро заради шоуто, но определено е огромно шоу. Това не е истина. Тук има някакви хиляди хора. Може би десетки хиляди. Сряда вечер. Хонг-Конг. Топ ниво. Залагаме на кончета. Аз съм за черния. Далеч не е толкова лесно, колкото си представях. Не е просто там нещо избираш червено-черно и става като в казиното. Тук гледаш някакви статистики, кой се е класирал първи, кой се е класирал трети, вляво има други неща. Гледайте. И той ми каза за кой залагаш. И аз го гледам и го казвам: човек, ти осъзнаш, че тези всички числа аз не разбирам какво значат. Той казва: да, ама аз съм на работа, нали? Хората идват да залагат. И той е прав. Може би ще съм предимно кибиксир, не знам как да се ориентирам сега, за кого да заложа. Както казваше бабата на един добър приятел пианист, ръгна магарята. Искам само да ви обърна внимание какво правя аз и какво правят моите колеги тук в съседството. Те са вестници, те са разпечатки, те си попълват, знаят кой е коня, знаят кой е жокея. Доста сериозно изглежда. Пияни младежи се разправят на кой кон да заложат, на трети, на пети, ама и пиян пеш китарата ми се си ходи, защото утре по обяд го чака международен полет до страната на изгряващото слънце. И точно осветен от всичко ви пожелавам хубава вечер и до скоро, приятели! Бам!